Така както аз съм мъчен с моето семейство и моите родители, надали и вие живеете толкова зле. Моето семейство, откакто аз се помня, от дете до ден днешен, картофи не е купувал. Винаги сме си ги съдили, копали, гледали и не сме ходили в Плод Зеленчук да си купиме. Нито майка ми, нито баща ми, нито баба ми, нито аз. Обаче... И мога да ви кажа как се съдат, ако не знаете. Не. Трябва да се сложат на тъмно, да пълнат, след това малко с мотиката се копае, слагат се и толкова пустеещи земи, всеки може да си насъди. Но знам със сигурност, че за вучката се обажда. Така. И знам със сигурност, че и за леденика съм се обаждал. Добре, за вучката. Президента ми се обади и ме помоли. Не, че е правилно. Не е трябвало да го правя. Но съм си такъв. Всеки човек има своите грешки. Аз реагирах и се обадих и го правих. Прекрасно знайки, че Натанов телефона е под контрол. Това, че не съм в добри отношения с президента, всички го знаят. Не дава не го случая, Гоце, както останалите. Не, защото аз съм възпитан човек. Цветанов така го нарича. Искам и считам, че институциите трябва все пак да пазят реномето. Не казах, че той не е президент за вас вече. Това не значи, че аз трябва да го обиждам лично. Характер. Но помня една голема ругатня по линия на президента, нямаше в записа. Защото от това става ясно, че той ми се обадил и всъщност аз този Мишо Бирата не го познавам. Как няма работа? Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Но няма да ми говорите така. Няма да ми говорите. Може да се карате на мъжа си, на любовника. На мене няма да ми говорите така. Толкова. Държа се много прилично, но поне аз не съм свикнал да ми се говори с такъв тон. Имаме въпроси. Говоря с човека. Защо го дразните сега? Защо го дразните? Той да не е Бог, какво значи го дразни? Ние сме журналисти. Какво ми дразните го сега? То открива магистрала, вие го дразните. Защо ще го дразни? Ви дразниш го? Как да не го дразниш? Аз съм журналист. Какво е много важно, като си журналист? Ами вие колко сте? И аз съм журналист. И аз се представете. Много умен, много глупи. Много добро. Моите са страхотни, ама са точно като българите. Здраво трябва да се държат. Че бяха изговорени от близките й такива лоши думи за МВР. Надявам се те да им се извинят и да ги отправят към най-близките си, които са участвали в този процес. Факта и го коментирам, защото изровиха вече трупа. Един от хората просто ни заведе на място, където е трупа. Затова го щетих. Но кучето свърши много работа и заслужава и то, както и разбира се всички, награда. Искам да кажете, да, така е. Ще карате по магистрали, ще се возите на метро навсякъде. Ще стартират инфраструктурните проекти. До голяма степен кражбите ще са прекратени. Не, само като кажете, че сме ви длъжни, ми звучи малко по-силно, Само заради това заслужавам пак уважение. Ваша работа. Мисля, че ви отделих близо час и половина, заедно с двама министри и обяснихме всичко, което се прави и което гарантира, че това няма да ви се случи. Така че продължавайте така. Мога да го подпишем на инат накрая.